Егате колко циркове видях тук за последните няколко дена. Кой... Ма не, то е интересно, бе. Със сигурност ги гледат. Ама... Гати в това село, колко полегнали полицаи и такива. Ето си е най-добре. По цял ден си мете улицата и вечер си спи от тех до жена му. Перфектна работа. Не спи в камиона като куче. Ей, това реновски джанти е уникални, ама не мога се ския. 100 метра, влезте в колелото и вземете първия изход. Това гът е странния автобус. Спускане. Я вижте бе, сложих си радиото тук, това къде си беше на това. Километра забранено за камиони. Там са не ти. Тия цирка джиите къде си опанали долу това? Шатрите ще ги кажа, палатките. Горе каква готина къща има, но не мога да снима. Хайде, Ванда, това. Много весело и умна, тъй и така.